Добър вечер! Тази нощ ще се появи западен вятър, който ще се усилва. През утрешния ден ще бъде ветровито, особено в северна и източна България. Ще започне да нахлува студен въздух, но все още ще бъде меко, между 5 и 10 градуса. И в планините вятърът ще се усилва и вечерта вече ще е силен от северозапад. На 1200 метра ще е най-много 5 градуса, а на 2000 около минус 1. Налягането ще е по-ниско от средното за месец. Днес на Балканите до обяд на места в низините имаше мъгли, по-късно обаче слънцето се показа. Утре на полуострова със силен вятър ще нахлува доста студен въздух. Повече облаци ще има след обяд, когато на места в южните му части ще вали дъжд, а над северните слаб сняг. Над Западна Европа днес беше слънчево, причина за това е област от високо налягане. И утре там, както и в Испания, и южната част от Скандинавския полуостров остава слънчево. Над източната част от континента ще бъде студено, облачно с валежи от сняг. У нас през следващите дни ще бъде студено и ветровито. В понеделник на места ще вали слаб сняг. Във вторник и сряда ще е почти без валежи, но доста студено, особено в сутрешните часове до минус 10, минус 12 градуса. Това беше прогнозата за времето. Спокойна вечер!